Доброе утро всички. Доброе. Тук камбаната ни събира всяка неделя. Това място да бъдем заедно в името и за славата на нашия Господ. И днес да му дадем хвала за това, че ни събира заедно, за това, че ни е подарил Неговия Син, Господ Исус Христос, в живота на всеки един от нас. Нека да е благословено Неговото име. Нека да го хвалим с славословието. Thank you.
Господи, ти наистина си свят цар. Боже. И сега се поклащам се пред Тебе, Господи, тази сутрин. Благодаря Ти за всеки един от нас на това място. Благодаря Ти, че можем да издигнем, Господи, свободно гласовете си, молитвите си към Тебе. Моля Ти да помажеш, Господи, словото, което ще чуем тази сутрин. И моля Те, нека да изпълваш това място с Твоя Святи Дух. Защото Ти си велик цар. Царствие небесное,
и питане на нашия Господ. И словото, което имаме от Него, е чудно и ни води към това да го познаваме повече и повече. И сега да прочетем заедно една част от книгата Псалми, това е Псалом 121, който ще бъде нашия ответен прочит за днес. Смотрете в края на евангелските песни ответния прочит с Псалом 121. Това е ответен прочит номер 20. Издигна очите си към хълмовете, откъде ще дойде помощта ми. Помощта ми е Господа, който е направил небе и земя. Той няма да остави да се поклати крака ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето, няма да задреме, нищо ще засвия онзи, който пази. Господ ти е пазач. Господ е твой покров от дясно ти. Слънцето няма да те повреди през деня, нито луната през нощта. Господ ще те пази от всяко зло. Ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти. Амин. Господ ще пази всяко наше действие, сега и до века, както обещал своето слово. Нека го хвалим още с песента „Ти си мощен“. Нека да си справим всички на тази песен. Yeah.
Синът на Семей, син на Киса, Вениаминец.
който беше обкаран от Ерусалим с пленниците, които бяха отведени с юдейския цар Ехония, който вавилонският цар Навуходоносор беше откарал. Той отглеждаше Адаса, която е Естир, дъщерята на чичо си, защото тя нямаше нито баща, нито майка. Момичето беше прилично и красиво. И когато баща му и майка му умряха, Мардухей го взе за своя дъщеря. И така, когато се разчу заповедта и указът на царя, и когато бяха събрани много момичета в столицата Суса под надзора на Игай, доведоха и Естир в царската къща. Под надзора на Игай, пазача на жените. И момичето му се хареса и придоби неговото благоволение. И той побърза да й даде от царската къща нещата, необходими за приглаждането й. Както и нейния дял, също и седемте момичета, които придобиваше, да й бъдат дадени. И премести нея и момичетата й в най-доброто помещение на женската къща. Естир не беше горделива за народа си, нито за рода си, защото Мардухей и беше заръчал да не казва. Мардухей ходеше всеки ден пред двора на женската къща, за да научава как е Естир и какво ще стане с нея. А когато дойдеше ред на всяка девица да влезе при цара Суир, след като беше стояла 12 месеца в женската къща, според нареденото за жените, защото така се използваше времето на приглаждането им, 6 месеца се мажеха с смирнено масло и 6 месеца с аромати и други неща за приглаждане на жените. Тогава, така приготвена, девицата влизаше при царя. Всичко, каквото поискаше, и беше давано. Да го занесе със себе си от женската къща и къщата на царя. Вечер влизаше, а сутрин се връщаше в втората женска къща под надзора на Саразгас. Царският внук, който бажеше наложниците. Тя не влизаше вече при царя, освен ако царят я поискаше. И бъдеше повикана по име. А когато дойде редът да влезе при царя, Естир, дъщеря на Виахил, чичо на Мардухей, която той беше взел за своя дъщеря, тя не поиска друго, освен каквото определи царския внук Игай, пазач на жените. И Естир придобиваше благоволението на всички, които я гледаха. И така Естир беше заведена при цар Асуир в царския му дом, 10-я месец, който е месец 9, в 7-та година от царуването му. И царят възлюби Естир повече от всичките жени. Тя придоби неговото благоволение и милост повече от всичките девици. И той сложи царската корона на главата й и я направи царица вместо Астин. Тогава царят направи голямо обощение на всичките си първенци и на служителите си. Обощение в чест на Естир и определи деня за празник на областите и даде подаръци, както подобаваше за царя. Тебе отправя нашия поглед, милости ти, Господи, защото няма при кого друго да отидем, освен при Тебе. Единственият, който си декларирал своите любови, но не само това, но се доказва, че с жертвата на Господ Исус Христос, Твой единствен си, всеки ден от нас. Невероятна е тази любов. Може да опишем с думи, не може да я свалим, но ние се насвещаваме на нея всеки ден. Молим, давай ни очи, които видиш тази любов. Давай ни сърца, които да приемат тази любов. И научи как да отразяваме тази любов сред хората около нас. Тази сутрин ние сме дошли да се поклоним пред Теб. И Ти молим, погледни в сърцата и умовете ни, изчисти от там всеки страх, притеснение, грях, суета, предразсъдъци и глупост, която пречат на това Твоето слово да свирява в нас богато и изпълна мъдрост.
има ли ти този, който ни говориш? Нека да приемем това слово, което ще чуем, не като дума на човешка мъдрост или философстване, но да чуем думите на твоето бащино сърце. Писмо, което е написано от теб до нас, не да стигне просто до ушите, но да стигне до сърцата ни. Минавайки през умът ни, съгласявайки се, че това е най-доброто за нас, което имаш на нас, и че това слово може да преобрази живота ни и да го направи наистина смислен и пълноценен. Ние те молим да благословиш не само нас, но от целата събрание на това място. Молим те да благословиш на всяко място, където твоите люди се събират да се покланят на теб. Дай дух на благодат, чрез която да може това поклонение да става с дух и истина. Дай, Господи, да цени възможности, които даваш като свобода в страната ни. И нека повече души да купнеят за такова общение. Независимо дали ще става в молитвен дом, дали в частен дом, дали на обществено място. Има повече души жадни да бъдат събрани в Твоето име, да слушат Твоето слово, да бъдат преобразявани от Твоя дух. Твоя Господи, на местата, където има преследване, ти дай устояване и благодат на нашите братя и сестри. И дори в гоненията и притесненията, които търпят, да бъде издигнато Твоето име. А нашият български народ, дай наистина да погледне и да види, че не е достатъчно да имаш традицията, не е достатъчно да имаш историята за гърба си, не е достатъчно да нарича страната си християнска, но че всеки един трябва лично да се обърне към теб. И дай това слово, което ние често прочитаме, да бъде настолно четиво във всяко семейство в нашата страна. За всеки човек това да бъде наистина духовна храна, с която да храни душата си. И ти молим ти бъде милостив към народа ни, и както си го пазвал през различни трудни периоди от историята, както си ни пазвал от природни бедствия и катаклизми, които се случват в други места по света. Продължавай да ни пазиш, ще откриваме ние истината за Твоето Слово и истината за Твоето спасение. И нека мнозини наши съграждани, сънародници да се обърнат към Теб, за да бъде и техния живот осмислен и пълноценен, да бъде живот с надежда за вечността. Молим Те за тези, които са страдащи, поради болест или друг проблем в живота си. Дай ни вяра и упование в Теб. Дай на църквата на молитва за Теб. На всеки един дай, Господи, търпение да дочака Твоят отговор, който винаги е съвършен, винаги идва на време, винаги е най-доброто за човека. Независимо, че често пъти ни роптаем против Твоите решения. Моля Те да благословиш това събрание сега тук, да ни освободиш от всяка тегота, да изпълни сърцата ни с Твоят мир и с Твоята радост и да прославиш името на Господ Исус Христос. Викаме към Тебе, очакваме от Тебе и се надяваме, че Ти ще ни посетиш. И ще говориш на всеки един от нас по-отделно, наш любещи Боже, Отец, Син и Святи Дух. Амин. Благослови Господа още с песента Оти, ако имаш тревоги. Това е песен 226 от евангелските песни. В което време децата ще отидат в неделното училище.
казва за един конкурс, който макар да не се е казвал така тогава, не виждам никакво притеснение да го нарека конкурс Мис Свят. Предназначен за Мис, то е действително истинския смисъл на тази дума, за девици. И макар годината да е 485 преди Христа, той е по много неща предича на конкурсите, които се провеждат и днес. Конкурс определен да намери коя е тази, която е достойна да стане Мис Свят. Участваха претенденти от 127 тогава провинции на могъщата империя. Или от 127 националности, може да кажем, без да сбъркаме. Претенденти, които се оспорваха една единствена титла. И за очудване на читателите на този текст, и може би за очудване на всички претенденти за тази титла, победител в конкурса стана едно еврейско сираче. Едно момиче от поробена страна, от поробен народ, твърде малък и незначителен. Едно сираче, което се отглеждаше от своя братовчет. Едно сираче, което родителите му бяха кръстени с името Атас, което на български радост. Радостите в живота на това момиче бяха сигурно твърде малко, тъй като да се казва, че ни баща, ни майка си имаше. Предполагат богословите и историци, че може би те са убити в пленяването на юдейският народ от Навуходоносор или са убити по-късно или са умрели от някаква болест, но така един, че сираче. Син е радост, което не бихме завидяли на никой сираче, не бихме подозрели, че едно сираче може да бъде радост. Но името и беше радост. По, така да се каже, традиция на поробителите, на окупаторите, на завоевателите и това, което знаем от книгата Данил, те обичат да прекращават. Нещо, което нашите другари преди 30 и няколко години се опитаха да направят с българските турци. Да дадат друго име, което им харесва повече на тях. Кръстиха е Естир, което значи звезда. И особеното на този конкурс беше, че не една награда ще бъде получена. Не просто някаква лека кола или титлата Мис Мокра Фанелка, а ще получи корона. И то не е короната на Мис, а короната на царица на цялата империя. Царица на целищния тогавашен свят. Победителката в конкурса беше, ще стане съпруга на най-великият владетел, на господарят на света. Защо обаче се случи това точно с това момиче? Подобно на конкурсите днес, ние често пъти виждаме само финалният кръг, когато претендентите излизат да покажат себе си. Но книгата Естир, не само това, което прочетах, но цялата книга ни доказва, че в това момиче имаше нещо, което допренесе, което предизвика, което съдействаше за това тя да бъде победителка в този конкурс. Едно от нещата беше, че макар и сираче, тя беше установена. Ще кажем нищо особено за едно сираче, по-хубаво нещо мога да му се случва, сега да бъде установено. Това не е разковничко на проблема, но част от отговора на въпроса, защо това вече стана бъдещата царица Естир. Тя беше установена не от кой да е. Тя беше установена от Мардухей бен Яир. Също като не е роб в чужда страна, но човек, който не прекланяше глава пред никого друго, освен пред своят Господ. Освен това, тя беше нещо очаквано за този конкурс. Прилично и красиво. Това ни казва Божието Слово. Каквото и да значи това. Прилично и красиво.
Това беше безспорно, тъй като тя нямаше въобще да попадне в селекцията на тогавашните, на тогавашното жури, ако не беше красива. Но разбира се, имаше много други красиви момичета. От нейният народ, от другите народи, от всички тези, от цялащото тогавашно ООН. Така че това, че е сирак, че е осиновено, това, че е красива, бяха част от картината, която разкрива тази личност, но не е достатъчна част. Казва ни се обаче в 15 стих от 2 глава, че тя беше човек, тя беше личност, тя беше девойка, която придобиваше благоволението на всички. Нещо, което мен ми озадачава. Не е проблем да придобия благоволението на някого човека, особено на моите приятели. Но на всички, това да се харесаш на всички е нещо, много трудно да се хваща дума. Божието Слово знаем, че е истина. Надявам се, че никой от вас не се съмнява, че слушаме думите на Божието Слово, което е истина от началото до края. И казва, че тя придобиваше благоволението на всички. И може би най-удивителното от тези удивителни неща е, че тя придобиваше благоволението дори на евнусите. Тези хора, които бяха усъкатени, да използвам този малко по-смек израз, за да ни прави впечатление женската хубост. И ако едно красиво момиче, една красива жена може да предизвика възхищението на много или на всички мъже, няма да очакваме, че тя ще се хареса на евнух, на скупец. Но факта, че тя беше точно такава, тя печели благоволението на всички, спечели благоволението на евнусите в харема и в крайна краища спечели благоволението на царя. Тъй като той беше този, който даваше оценка колко пари струват, как той оценява, как той определя коя е най-достойната претендентка за короната. Освен това, тя беше момиче, което се подчиняваше на авторитета. На авторитета на своя братовчет, усиновител, настойник. И както каза текста, който чухме преди малко, тя не беше изявила от кои люди, защото Мардохей беше казал да не го изявява. Тоест тя не бързаше да се, да използвам един жаргон израз, да се изрепче, да се извука, да каже: аз стана победителка, ама аз съм от Еликоиз. Аз съм от Вениаминовото племе, от племето на първият израелски цар, на двуметровия или там колко е висок бил цар Саул. Не, тя се почини на авторитета на своят братовчет и установител и запаси тази ненаречен тайна. Казвам и малко по-нататък нещо, което ни прочетохме в края на тази втора глава, че Естир изпълняваше заповедта на Мардохей, както когато беше в неговия дом. Ако следвате този текст с мен и си носите вашите библии, нещо, което е станало твърде голям лукс със съвременните християни, може да видите 20 стих на 2 глава на Естир. Спазваше всичко, което и казваше Мардохей, както когато беше в неговия дом. Тоест, дали тя беше при своя братовчет и осиновител Мардохей, или беше в царския дворец, тя знаеше авторитетът, под който трябва да се подчинява и го правиш. И го правиш. Ако се носи рад, че е лесно да се подчинява на своя усиновител, това е твърде трудна задача за една царица. Твърде трудна задача за някой, който е бил издигнат. За някой, който е бил поставен на върха на тази пирамида на властта и на авторитета. Тя го правеше. Тя беше покорна. Малко по-нататък книгата Естир, надявам се поне да я познавате, не е детайли, то поне какво се е случило в тази книга. В четвърта глава се казва, че когато върховете на юдеите, на израелтяните, натигнаха глава и искат да унищожат този народ, и това стигна до слуха и казва си, тя се смути много. Царицата се смути. Това нещо
неприсъщо, нещо непривично, нещо необикновено за царица. За власт имаш човек, за високо поставена личност. Тя се смути, че нейният братовчет стои във вретище и посипва главата с пепел. И това, че беше станала царица, това, че беше станала, застанала на върха на тази пирамида от власт, не е било за Майя. Тя беше все така чувствителна, все така състрадателна, все така, пак ще кажа, чувствителна към това, което се случваше с хората около нея. Да, това беше най-близкият човек в момента, тъй като родители нямаше, той беше най-близкият, но въпреки това за мен това е показателно, че тази царица се смути. Тази царица се стана се причастна на това, което се случваше извън царския дворец. Нещо, което по никакъв начин не е касаеше, никакъв начин не е заплашваше, никакъв начин не би трябвало да е тормозно. Но не според човешки ни наши стандарти, разбираме. Когато малко по-късно в тази четвърта глава се казва, че тя да прави колко сериозен е проблема, че това не е просто някакъв емоционален срив, не че Мордехай е изпаднал в депресия. И видиш, ти ще му мине рано или късно. Когато разбира, че това е проблем, касаеш нейните сънародници, останали твърде малко след този погром на Навуходоносор и глупостта на самите евреи. Когато разбра сериозността на проблема, тя предаде себе си на пост и молитва. 16 стих на 4 глава казва, предава нейните думи. Иди, събери всички юдеи, които се намират в Сусан и постете заедно с мен. Не яжте и не пийте 3 дни, нощ ми денем, и аз и момичета ми ще постим подобно, тогава ще вледа пред царя, което не е според закона, и ако погина, нека погина. Това неща, които мен лично не изумява. Примерно, че съм твърде развълнуван, твърде престрастен. Една от моите ще се казва радост, еврейски ще се казва даст. Не, това е причината. Царицата на поста. Нещо ни трудно побираш с нашето. Да се клеси, да, разбира. Да се избира, да капризничи, да. Нещо, което бихме очаквали. Но да пости и да се моли. За нещо, което става извън двореца. Показва, че това момиче не просто не представаше да бъде част от народа си, не представаше да бъде част от не забравяше своят происход. Но това беше човек, който разбираше сериозността, разбираше силата на молитвата и използваше това средство на молитвата. Тя разбираше, че макар да е най-високо поставената жена в цялото царство, в целия свят. Има един, който стои над нея, над съпруга и владетеля на света. И това е всемогъщия Господ Бог. И колкото и непресъщо и необикновено да е за една царица да се моли и да пости, тя го правиш. Защо? Защото макар и млада, макар и попаднала в плен и в робство, и макар и издигната до царица, тя осъзнаваше силата, способността на поста и молитвата. И нещо, което забелязваме в нея, имаше едно качество, че тя беше смела. Загубата на родителите им, робското положение, не бяха направили плаха, не бяха направили притеснена, боязлива в този чисто човешки смисъл на думата, но тя беше смела, въпреки опасността, която я прозеше, защото беше ясно, че ако тя предпреме действие, което на царя не се хареса, това, че е царица, много бързо можеше да се промени. Историята няколко години по-рано показва, че това се случи с нейната предшественичка. Тя беше смела. Всички царски слуги и людите от царските области знаят, че всеки човек, мъж или жена, който би влязъл невикан пред царя във вътрешния двор, един закон има за него. Да се омъртви, освен ония, към когото царят би прострел златния скиптър
да остане жив. Тази думи от самата Естия в 5 глава, после повторни в 8 глава, тя осъзнаваше опасността. Тя не беше наивна, тя не беше ликовата, ликомислена. Тя осъзнаваше каква опасност е грозила, но тя беше смела. Защото разбираше, че отговорността и накани, която малко плахо тя пое на къщите си, изисква от нея да бъде смела. Тя беше също така и мъдър. Нещо, което ни разказа 5 глава тогава, когато седи при царя. Когато царя благоволи да погледне милостиво към нея, простря този златен скиптър и казва, искай каквото и да е, до половината царство ще ти бъде. Тя ни казва, опа, падна ли се шестица от тотото, сега ще се поискам нещо. Не, тя беше мъдра жена. Млада, сираче, пленничка, но мъдър. Тя не побърза да се изпее писната, не побърза да си каже какво е на сърцето. Независимо дали става въпрос за нея лично или за нейния народ. Тя разбираше, че има подходящ начин, подходящо време, подходящи условия, в които да се случат нещата. Аз не бих постъпил така, признавам си честно. Ако този, от когото зависи от решаването на проблема, ми каже, казвай, ще трябва да го изстрелям като кръпещица. Тя каза, не е момента. Казва го на себе си. Може би защото се беше молила и Бог беше дал тази мъдрост. Но имаше тази мъдрост да каже, това, което е моят проблем, ще изчака. И то показва, че освен, че беше мъдра, тя беше и търпелива. Качество, което аз не мога да се похваля. Но това е част от пъзела, част от картинката, която ни показва защо, хайде да използвам още един жаргон, защо бе аджеба това девойче стана царица на тази империя. Търпелива. Да дочака. Правилно. Какава да кажеш това, което е. И нещо, с което искам да завърша този портрет на Естия, е, че благодарение на нея много хора пожелаха да станат юдеи. Друг факт, който ми изумява до дълбочината на сърцето, ако трябва да се държа по-поетично и литературно. Евреите бяха поробен народ. Страната им е съсипана откъдето и както да погледнеш. Славният, великият Йерусалим е опожарен. Няма ни къща, ни храм, ни стена, ни нищо. И поради това, че има някакъв диаспора там в Суса, и благодарение на това, което това момиче направи, от другите народи, които не бяха в това окаяно положение, или поне не бяха в толкова окаяно положение, колкото в момента се намираше юдея, пожелаха да станат юдеи. 8 глава 17 стих. И мнозина, не един или двама, мнозина от людите на земята станаха юдеи, защото страх от юдеите ги взе. Поради това момиче. Така че това са няколко штрихи, които рисуват образът на Естия. Лично мен не дават отговор защо тя стана царица на тази империя. И тук е момента да кажа, че някои хора са толкова впечатлени от тази история, че казват, тя е твърде алегорична, за да бъде истина. Много нереалистично нещо. Нещата в живота всякакви не се случват така. Има една група богословия, наречени така от нашите консервативни страни, среди като либерални богословия, които казват, това е една приказка, това е една притча, това не е история, която се случва. Това е нещо, което го има в Божието Слово, за да покаже, че Астуир, виждаш ли, е символ на човека в тази притча. Горд, мисли само за себе си, мисли само за собствените удоволствия, само за своите претенции, желания и така нататък. И да, Асуир наистина е такъв цар. Казва Мордохей, той е отново един образ на Спасителя. Той е човекът, който допренесе да дойде спасение за народа. Да, наистина Мордохей е такъв. Аман е символ на Сатана. Мрази личността на Мордохей, мрази народа на Мордохей.
прави всичко, което е към от Божия страна. Това наистина ма не е такъв. И изтири си на църквата, защото тя обича и служи на Малахей Спасителя. Тя е осиновена, тя е омъжна, тя е неутрална, тя не е неутрална, тя не е безразлична. И тя, което свидетелства на стоир на човека за своето положение като невяста на царя. Аз не приемам този възглед, не знам за вас. Има нещо, което не мога да не се съгласа, не мога да не взема със себе си. Че макар тази история за мен да е действително разиграва се и всеки описан в нея да е съществуващ и действащ по този начин човек. Отново, защото вярвам, че Божието Слово е истина. Не мога да подмина полуките от тази история. Не мога да подмина с безразличие нещата, които по някакъв начин се отразяват в мен самия. Защо? Защото аз лично имам претенцията, че съм част от църквата. Не знам, ти имаш ли тази претенция. Но аз като си кажа, че съм част от църквата, трябва да запитам себе си, добре ли? Ако съм част от църквата, прилича ли на истина? Сега разбира се, тя жена съм мъж, за жените мъж да е малко по-лесно. Но оставайки този факт относно сексуалната белеза, прилича ли на истина? И отново, прилича ли на истина в тези неща, които Божието Слово, тази история, тази кратка книга, в която удивително името на Бог дори не се споменава. Да не мога да намеря допирни точки, да не мога да намеря паралели между тази девойка и себе си. И първият въпрос, на който трябва да се отговоря, аз осиновен ли съм? Аз осиновен ли съм? Разбира се, за жените тук е, аз осиновен ли съм? Един много простичък въпрос, който в житейски смисъл на думата може да ни касае, тъй като си имаме своите родители. Благодаря на Бога, мен и баща ми, майка ми са живи и здрави. Колкото мога да бъда здрави двама пенсионери в България, но това е друга тема. Въпросът е, след като нашите прародители, Адам и Ева, ни направиха сираци по отношение на връзката ни с Бога, дали съм бил осиновен? И апостол Йоан, когато пише своето Евангелие, първо това казва, а но ние, които го приехме, става просто Исус Христос, даде право да станат Божи деца. Преводът на Жоро от Асеноград е, а на ние, които го приехме, на тия, които повярваха в Него, даде право да бъдат осиновени от Него. И когато питам себе си този въпрос, за мен връзката между мен и Стир, аз казвам, да, аз съм, на мен това ми се е случило. Въпросът ми е, случва ли се с теб? Аз мога да погледна назад в миналото и да видя своето кармично положение, това, че преди 30 и няколко години аз направих тая крачка по Божия милост единствено и приех да бъда осиновен. И както се стира, така и с мен и с теб, това не е достатъчно. Това е първото, това е много важно, това е най-същественото, това е причината да се случат всички останали неща. Един ясен, категоричен, сигурен отговор. Аз осиновен ли съм в Божието семейство? Ако да, тогава е редно да се запитам следващото нещо. Аз красив ли съм? Аз красива ли съм? Не става просто за суетата и за огледалото. Не става просто за козметика. Не става просто за мода. Става просто красив ли съм? Така че да се харесам на царя. Не на Симеон II. Не на Суир. Да се харесам на царя, на царете. Неговите критерии са малко странни за нас човеци. Неговите критерии са доста различни от критериите на нас хората.
но те са ясно записани в Божието Слово. И едно от нещата, за които Словото ни казва, как да проверя дали аз съм красив в Неговите очи, е посланието на апостола Павел към Ефесяните, където в 5-та глава той казва, молейки за църквата, т.е. за всеки един от нас по-отделно, за да я представя на себе си църква славна, без петно или брънчка или друго такова нещо, но да бъде свята или порочна. Изкушението на проповедниците, като стигне до този текст, да отворим скоба и да затворим след една седмица. Тъй като тук може да се каже много. Но ще се добре на това, че вие четете Словото, слушате Словото, размишлявате върху Словото. И ако не го правите, имате възможност, поглеждайки в Ефесяните 5 глава 27 стих, да кажете дали съответствам на този образ, за да знам дали аз съм красив или красива в очите на царя. Но ако искам да бъда подобен или подобна на Естира, ако искам да бъда достоен за това звание, достоен за това стая корона, която е наградата в край на краищата. Имам база за сравнение, имам критерия, по които да оценя тази красота. И да си отговоря, аз красив ли съм или не. Ако не съм, защо не съм? Какво пречи? Какво загрозява? И Божието Слово ни казва, и как да проверим себе си, как да поправим себе си. Не с просто пудра или нещо друго, но с други средства. И макар да беше осиновена и красива, за Естир това не беше достатъчно. Имате още неща, още част от тази картина на този образ. Дали придобива благоволението на всички? Дали придобива благоволението на хората около себе си? Пак ще кажа. Мен не е трудно. Не считам, че съм го постигнал. Но нещо, за което да мисля, да се стремя, нещо, за което да работя. Защото Божието ми казва, че това е възможно. Ако не друг път, поне в 5 век преди Христа, в лицето на Естир, и в 1 век след Христа, в лицето на църквата, това се случва. Защото Лука ни пише, в Деяния, втората глава, че като хвалиха Бога и печелиха благоволението на всичките люди. Тези ранни вярващи. Тези рибари, земеделци, скотовъдци, митари, бедници, крещници и кой знае какви други хора. Ставайки част от църквата, ставаха и способни, ставаха и хора, които печелиха благоволението на всички. Лука 2 глава 47 стих, проверете си го. Възможно е. И ако въздишаме за това, че виждаш ли, първи век църквата беше такава, пък ние сме сега такива. Може би част от причините се хорени в това нещо. Че ние не сме се научили, че ние сме съумяли да бъдем такива, че да печелим благоволението на хората. И в първи век имаше врагове, и в пети век преди Христа имаше врагове, и хора, които не можеха да се съгласат с това, което виждам. И апостол Петър е казал, че има хора, които страдат, но въпросът казва, страдайте като такива, които нямат какво да страмуват. Дори противници си да няма какво да кажат против вас. Да търсят измислици, да търсят интриги, да плетат неща, нещо, което се е случило в средата на 20 век с нашите църкви и нашите пастири. Да намерят нещо друго да се хванат, да ви обвинят. Но да няма какво да кажа срещу вас, срещу вашия характер, срещу вашата способност да печелите поколението на хората около себе си. Освен това, ако трябва да допълним този образ, дали аз съм покорен, дали зачитам авторитета на себе си. И тук включвам както авторитета на тези, които Бог е поставил над мен, като служители в църквата. И стигайки до върховният авторитет на Бога. Защото ако ни пита някой, покорен ли си на Бога, ние няма да кажем, сакън ли съм. Ще кажем, да, покорен съм. Ако пита някой за пастера, сега за пастера, той пастера има едни особености, има едни
едни изисквания такива, които малко не ми харесват. Той е малко бандашка нашия пастир. Но ако искаме изтирна полза за нас, идването на тази сутрин да е било полезно, въпросът е покорен и зачитам ли авторитета, който е над мен. И тъй покорявайте се на Бога, казва Яков 4 глава. Защото Бог е този, който е върховен авторитет и той е поставен авторитет тук на земята по един начин, който той знае най-добре защо. Било вас политическа, било вас църковна, било каквато и друга вас. Част от образът на онази невяста, която печели оголението на царя, е да бъде покорна и да признава авторитета. И продължавам този образ с това качество на истина, за тази състрадателност. И във всичките тези неща виждам в себе си, в гледалото, неща, които не ми харесват. Аз като вярваш, църквата като Христова, станала твърде безчувствена. Не го казвам с чувство на гордост, че съм открил някаква велика истина, с чувство на тъга и на съжаление за това, че църквата не е така, каквато трябва да бъде. Църквата е загубила тази чувствителност, това състрадание към нещата, които се случват по мен. Има проблясъци, има надежда, има опити. Да, слава на Бога за тях. Но дали няма още какво да се желая? Апостол Павел каза, радвайте се с ония, които се радват и плачете с ония, които плачат. Апостолски призив, вдъхновен от Святия Дух, записан в Божието Слово, нещо, което е за всеки един от нас. Някои хора е много лесно да се радват, други тога се радват. Да ходиш на байкет, да ходиш на рожден ден, на партия, на сватба, пей сърце, колко ма. Ако трябва да страдам обаче с тези, които са страдащи, има други хора да страдат. От тези другите препятствия са точно обратното. Мога да се чувствам някой, който страда, който има проблеми, който има някакви кризи в живота си, ама да се радвам пък с този дет се радвам, при положение, че аз нямам това, което има той, и това пък е твърде много за мен. Както казва някой, да страдаш с страдащите е човешко, но да се радваш с радващите си ангелско. Апостол Павел казва, радвайте се с тези, които се радват, плачете с тези, които плачат. Естер го показва на практика. Царица, облечена в власт, с слуги, с всички удобства, не може да пренебрегне страданието на своя народ, на своя братовчети, на хората, които са в нужда. И отново продължавайки този образ, дали аз подобно на Естер разбирам, оценявам, вярвам в силата на молитвата. Дали съм човек на молитва? И аз като пастър съм много често изобличаван, че просто време за молитва всеки, че не достига. Все има не по-важни неща, все има по-неотложни неща, все някой те дърпа за някъде. И времето за молитва страда. И кой е губил цялата тази работа? У вас. Господ не му остава нещо от това част не му се моля. На мен ми вреди това нещо. Но Естер, макар и млада девица, сираче, макар и поробено девойче, разбираше, оценяваше и използваше силата на молитвата. И ако аз искам да бъда част от църквата, и претендирам съм част от църквата, трябва да бъда човек, който разбира, осъзнава, използва, оценява силата и възможността на молитвата. Разбира се, съчетано с поста, което пък е другия лукс, за който няма да се спирам сега. Апостол Петър, когато говори на хора, които са преследвани, които са в, така да се каже, угнетявани от това, че техните съвременци не ги приемат и са подложени на различни подигравки хули. Първо послание на апостол Петър, четвърта глава се казва, живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Да се предаваш на молитва. Не просто да знаеш какво е молитвата. Не просто като нашите приятели и братя от православието, като закъсваш да кажеш, Господи, помагай, и там нататък това беше с молитвата. Или дъщерята ще има изпит.
запаля една свещичка и като мине изпита с Богом. Ще се срещна на следващия изпит в университета или през следващата криза семейство. Дали като част от църквата аз мога да добавя и това качество към своя характер да бъда смел. Да осъзнавам реалностите, да осъзнавам опасностите, да осъзнавам проблемите. Да не бъда ликомислен, да не бъда повърхностен. Но също не бъда смел. Има Божието Слово, текст е за смелостта, но аз ще използвам мъдростта на един събирач на човешка мъдрост. Пиер Буас, ако не бъркам първото име, как казва, смелият страда без да се оплаква. Слабият се оплаква без да страда. За 25 години нацията ни и позволете ми да бъда достатъчно добре запознат и църквата придоби именно тая характеристика на слабия. Да се оплаква без да страда. Вместо да бъде смела, да страда без да се оплаква. Истир беше така. И стана царица. Аз и ти, като част от църквата, трябва да бъдем такива. За мен е Божието Слово е ясно. И макар да цитирах светска мъдрост, мисля, че в нея имам дълбока библейска, дълбока библейско съдържание. Дали съм също така и мъдър или мъдър? И отново ми е трудно да говоря за нещо, което самият аз не считам, че съм постигнал. Но не мога да го премълча, защото Божието Слово говори за това нещо. Божието Слово казва, че с устата на апостол Яков, ако на някого от вас не достига мъдрост, т.е. ако някой е готов да си признае, че не му стига мъдрост. Защото и за това си иска част от смелостта, за която току-що говорим. Да признае, че не ни стига мъдрост. Че няма отговорите на всички въпроси. Това казва, нека иска от Бога. От неизчерпаемия тия източник на мъдрост. Нека иска от Бога и Бог ще му прясне това шаваре, ще му каже, че са толкова глупави. Не, просто Яков не е написал това. Което си мислим, че Бог би постъпил по нас, като както ние постъпваме често пъти с децата си или с тези, които са оказали глупави в някаква ситуация. Казва, Господ ще даде щедро, без да укорява. Трябва да поискаш. И отново ще си послужа с една светска мъдрост, за да връзка с мъдростта. Тя е от Демокрит. Човек, който няма претенции да има нищо общо с християнството. Той казва така, от мъдростта се раждат три плода. Добре да се мисли, добре да се говори и правилно да се действа. Казвам тази мъдрост от Демокрит, за да може да направим по-добра преценка. Аз в своя живот мъдър ли съм или не съм? Мъдър ли съм или не съм? Добре да мислим, добре да говорим и правилно да действам. Ако искам това, източникът е Бог. Средството е молитвата. И като говорим за мъдростта, да стигнем до търпението, за което Истер също показва пример. Търпението е да правиш правилните неща, докато чакаш резултата. Цитат от нашата сънародничка, името е Майя Райчева, ние я познавам лично. Четирна Тимани на свидетелник. Не знам дали тя не е преписала от някъде, но това не е важно в случай. Търпението е да правиш правилните неща, докато чакаш резултата. Не да погледнеш изпод вежди, с бялото на окото, с късно ще кажеш, чакай, айде давай за бези. Не, да правиш правилните неща, докато чакаш резултата. Търпението е черта, за която Библията говори много. Но още един, още предизвикателство към мен лично, надявам се към тебе също, имам ли това търпение, което е част от образа на
истира на невястата, на тази, която заслужава да бъде отлична с короната. И още две неща ще кажа. Заради истир мнозина реших да станат юдеи. Три заради мен има хора, които са готови да станат християни. Аз не мога да направя никого християн. Ще кажа на тебе една много тъжна новина. Ти не можеш да направиш никого християн. Но дали даваш предизвикателството, дали даваш възможността, дали даваш условията на някой да стане така? Защото Христир не ходеше из провинциите на тогавашната империя, за да кандардиса хората да стават вярващи. Но казва, че заради нея, заради нейният характер, поведение, заради всичко на което тя беше, другите решиха да станат юдеи. Подобно на това, което ни казва книгата Деяния на Господите от устата на Господ Исус Христос, 1-8 стих, който казва: и ще бъдете свидетели за мен. Вашият живот, вашият характер, вашето отношение, вашето поведение, онова, което сте, ще свидетелства за мен. И ако хората, които не отдават живота ми, не казват: искам и аз да бъда като нея, искам и аз да бъда като него, има някакъв проблем в живота, нещо, което трябва да се коригира. Не мога да дойда да кажа: братко, сестро, в този живот това и това трябва да се коригира, но вярвам, че ти можеш, поглеждайки се в Божието Слово и молейки се Бога, ти откриеш, ще ти покажа какво не е наред. Но дали свидетелствам, дали помагам на другите да видят Христос, да го пожелаят, да пускат и те да бъдат такива. Щастлив, радостен, благодарен, дали съм нещо, което не се казва за Естир, което вярвам, че трябва да бъде всеки от нас. Ако претендирам да съм част от църква, дали в мене живее, дали в мене зрее, дали в мене се вижда, дали в мене се изобразява тая благодат, тая благодарност, тая радостност, тая това щастие, че аз съм част от невястата. Невястата не на пастър Игнатов и на пастър Николов, невястата на Христос, на царят на царете, на господарят на господарите, на владетелят на целият всемир. Това е част от тръпката, това е част от образа. Излъчваш тая благодарност и това щастие, че си част от тая невяста. Те да казваш, но аз отивам от църква на Ника. Имаше време преди 10 ноември, когато отново църквата беше в трудно положение, което имаше хора, които не смееха да кажа, че отивам от църква. Излизам за малко да се разходвам. Срещнато на улицата, случило се на мен, да не се изкарам много по-голям светец. Е, тук е към центъра, вашата църква, понеже е в центъра, вашата църква е в центъра, отивам към центъра. Не бе, отивам на църква, защото съм част от невястата на Христос. Не знам сега, когато е свобода, е лесно да се каже, но виждам, че е много по-трудно да се направи дори днес, когато имаме свободата, отколкото тогава, когато уши нямаме. Така че достатъчно неща, не искам да отличавам повече вашето внимание. Ако аз имам претенция да съм част от църквата Христова, имам и тези качества, аз ви ме хвърля, ако не те са. Имам ли тези качества в моя живот? Могат ли да бъдат видяни, разпознати? Ако имам, както имаше в Естир, не се съмнявам. Ще печелиш благоволението, ще печелиш решението на царя, да ти вземе на своята сватба като най-красивата, най-прекрасната. Единствената заслужаваща неговото внимание, неговото любов, като своя невяста. Нека Бог да ни помни в това. Амин. Признаваме пред тебе, че много пъти не разкриваш неща, които умът се съпротивлява да ги приеме, неща, които човешката път отхвърля, защото не са неприятни, не са неудобни. Но те благодарим, че винаги твоето слово казва истината. Помагай ни не само в неделя сутрин, не само днес, но всеки път, когато словото ти е пред нас, а дай Боже това да е всеки път, ще може и ден. Ние да оглеждаме себе си, да виждаме какво ни достига. И да копнеем, да се преобразяваме, да се трансформираме в онази невяста, която ти очакваш да вземеш небето тогава, когато решиш да дойдеш. Помагай на всеки един от нас, моля те, Господи, нуждаем се от Тебе. Нуждаем се повече от всичко друго на света.
Молим да ни помогнеш да подредим нашите приоритети, ценности и разбирания, така че бъдем достойни за името, което носим. Името Твои деца и част от Твоята династа. И дори когато това се случва в живота ни, дай ни смирението да признаем, че това не е поради самите нас, че това е поради Теб. Защото живеем, умираме и Господа, защото всичко от Тебе, чрез Тебе и за Тебе. Наши нищи Божи, Отец и Святи Дух. Амин. Thank you.